помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. С един отявлен фен на футбол и на един от отборите от вечното дерби Евгени Бакарджиев, първо, одобряваш ли и какво ти е мнението за такава книга? Разбира се, че е необходима. Всеки един от тези два отбора стане ли трети, той не е играл в сезона. Истината е, че това са българските футболни клубове и е чудесна инициативата на Румен Пейташев да отрази цялата история. Защото тази история ще има продължение. Това ще е вечната история на вечното дерби. Аз мисля, че един от следващите му планове сигурно ще бъде и софийските отбори и софийските мачове. Без, разбира се, да подценявам дербитата в Плоди, във Варна, но безспорно дупка в статистиката, дупка в литературата на спортна тема и затова го поздравявам. Румен пак е на целия от десятката. А има ли го това вечно дерби или в последно време, като шли по изгледня? Много залиня. Стадионите не са полупразни от това, че хората не искат да гледат футбол. Хората гледат всеки ден футбол от цял свят и го сравняват. И когато гледат големите отбори, гледайки слабите играчи на нашите първенци, разбира се, се разочароват. Мисля, че и това, както се спомена на обсъждането на книгата, води и до съмнение в това доколко са истински тези мачове. Те са истински, но са немощни. Ниско е нивото на футболистите. Ние взехме да вкарваме на килограми футболисти от чужбина, както на времето вкарвахме виетнамци да работят строителството, така вкарваме сега от плажовете ритачи по футболните терени. Мисля, че това е вредно. Има достатъчно кадърни и добри българчета, просто трябва да излезе напред. Ако преди 20 години пак се даваха мачове от различни европейски първенства, пак ли щеше да си мислим, че ние сме слаби или напротив? Не, българският футбол тогава беше на много по-високо, беше на европейско ниво. И клубните ни отбори, и националния ни отбор. Като изключа 94-та година в САЩ, ние сме имали постоянно добро представяне. Разбира се, не винаги се класирахме на световно, не можехме да се мерим с големците, но футболът си беше на добро ниво. Сега е много по-ниско, отколкото беше преди 20, преди 30 години. За съжаление, казвам, българчетата могат да оправят българския футбол, не ритачите от плажовете. Левски е по-добър от ЦСКА, ЦСКА е по-добър от Левски или просто двата отбора се надпреварят кой е по-слаб от другия? Това е като политиката ляво-дясното. Едното е по-добро за едните, другото за другите и всеки си има привърженици. Аз съм привърженик на синьото и на дясното, разбира се. И последен въпрос, като привърженик на синьото, за дясното няма да те питам, одобряваш ли това, което стана с Марин Стоилов? Нямаме пълната информация какво точно и защо се случи, но аз винаги смятам, че когато има проблем, когато един отбор или когато група хора са в криза, трябва да се подредят отново нещата и да се гледа напред и нагоре, тъй че сега от тук нататък ние сините трябва да гледаме напред и нагоре. И може би само Левски? Разбира се, винаги. Левски е религия. Това е нещо много, много голямо. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.